Първо ти как си, така имахте известна почивка, ти беше и болен, но вече тренираш наравно с състава. Чувствам се много добре. Значи, да, наистина имахме една почивка и честно казвам абсолютно наистина много се нуждаехме от тази почивка, за да мога да починем да се излекуваме, който какви болешки имаше. Сега в момента всички сме тук, както виждате. Готвиме се за европейското, което ни предстои. Надяваме се всичко да е наред, да стане без контузии и всичко протече, тренировъчният процес да протече както трябва. Се подготвяме много добре за европейското и да покажем какво сме способни. Имахте нужда от почивка и психически, и физически. Ти успя ли и по двата параграфа да си отпочинеш? Да, наистина успях да се почина и психически, и физически. В момента се чувствам много добре готов за работа. И сега съм тук, както виждате. Надяваме се всичко да протече както трябва. Как релаксира? Първо ходих малко на планина на почивка, просто на свеж въздух някъде. След това се прибрах със семейството ми, просто имах нужда да се видя с тях наистина. През около 11 месеца въобще не се виждам с тях и гледах да прекарам възможно най-дълго време с тях. Със сигурност една от мечтите ти е била баницата на баба ти в Ресилово. Честно казано не точно, просто исках да ги видя, защото не ги бях виждал толкова много време. Мечтата ми беше първо да се видя с майка ми, защото само с нея не се бях виждал. И тя, разбира се сбъдна, за което много се радвам. Сега другото, баница нямаше, не остана време за баница, защото прекарах само 2 дни вкъщи. След това имаше известни здравословни проблеми, така доколкото разбрах си свалил и доста килограми покрай това. Да, имах леки стомашни проблеми и през тези дни бях свалил 4 кг, но сега всичко е наред, чувствам се добре, се готвим. Нов имидж също така. Сега плашим противника само с визия. Как ще оплашим сърбите, за да победим, за да зарадваме публиката при откриването на залата? Как ще оплашим Сърбия? Надявам се с играта ги оплашим, не с нещо друго. Надявам се да играем добре и нека по-силно да победи. Що да съперник с сърбите вече и с Милкович, така завърнал се в състава? Просто Сърбия са отбор от световна класа, не може да се подценява. Дори без Гърбич, който разбрах, че той няма да играе. Просто с другите те имат много класни състезатели и трябва да влезем вътре мобилизирани и да покажем какво сме способни. Все пак играеме пред собствена публика в нова зала, трябва да се докажем. Европейското сега, лично ти какво искаш от него, какво си мислиш за него? Надявам се да вземем медал. Но надявам се да е по-благороден медал от последното европейско, както си спомняте, станахме трети. Надявам се сега да се качим на по-високата. Какво ще кажеш на феновете, които ще бъдат в залата в събота на мача срещу Сърбия и отделно на тези, които ще ви стискат палци отстрани за европейско? Надявам се да останат удовлетворени от това, което ще видят най-вече. Много се радвам, че има толкова много хора, които ни подкрепят. Се надяваме да ги правим щастливи със всеки изминал мач.